tylko to me mumen. Ej, weź ty dycie, skam go, o, skam go, a ta tyl ten tu. Baty, Lisi, Sphinx, Lisi, Lisi, C. Rozbierzli my. Będę pierwszą kto bostką, zresztą nie pukę. Co tracił się skapał, się zmienia, zakusie, po prostu tam się oprawa bagaży i pukwam trgumy. Twarz je płana. Po spałanku stała i dzisiaj z tym zachwojna. Si spustnęś siczko. Brutru siedł. Jak si dys? Umaj, się obiłem jak. Pytach. Wiesz i na memie się spi, obaczy mrękę mli? Nie, stawaj. Aż ty prosił prawa bagaża. Jak to можеш да видите, а този е най-големият мързел, който познавам. Не. Имам поне още около час и нещо, докато тръгнем, така че ще гледам се оправя багажа и ще се видим като тръм към автогарата. Шиш! О, колко е топлащено, мама, само... Не, за какво? Legend himself. Аз съм как си на него? Не знам, аз знам, че това е автобуса, ама. Не знам, рад, бъсъп. Не знам, рад, бъсъп. Не знам, това работи. Трябва да работи. Ей, ма е лак, ще дърхме на тук, е. Of course. Да. А? Няма как. Викам, не е било, че хванахме на азан, бе. Е, но ще това, да, за идея. Брат. Това ти ми не знам, проекъл. Не съм готвен. Знам, зависи какво темпо сме, ние се опозряваме. Добре! За фенките и феновете. Значи, благодаря този subscribe бутон. Обаче сега с вашето темпо и за колко минути? 15 минути, своето 30. С момичета миналата година поне едно мрънкаха. Продолу за 10 минути. 10-15 макс. Да. С нашото... Ей, сега като пазарим, ти си шефа. Добре. Имам шеф като любим. Аз даже магазин спомням къде е. Те имат малки мини пчели. Не, спомням, ще спомням. Не, спомням. Не може. It's forbidden for you. Ники, увеличи с турбото. Ами да си ял. Съм ял, бе, брат. А, не, ябълки. Не обичаш ябълка. Ябълки. Ето. А, запокъс не. Вземи си. Хапвай си. Брат, аз нямам свободни ръце. В нас. Аз нямам свободни ръце. Дай. Никакъв шанс си дам. Айде, влогвам, брат. Тапо ти е, що е Африка. Колко голямо тега? Да, има спокойно. Има спойло, ако имам на това. Аз нямам спомен сега. Вчера малко му описах, ама не съм му казал цялата картина. В смисъл, само върха на айсберга знае. Еми няма... А, не, това, да се, това да се чува. Бах ти яхото. Ето какво еш на маневра и отиш в кумука. Това само не е кумука, Ники. Е кумука. Ага, кумука, ама... Друг път. Как е шегата, Никсън? Шума. Но, шит. Абе... Дай лаче. Много е топ обаче. Абе... Похо да ми е жега, колкото да гърми, брат. Ти от... Е, да. Ник, ти си жена, само това ще кажа. Айде, хора, време е... Пътешествие към вилата. С Лил Кондом. Лил Бошко. И Playboy Farty. Бях с Марти, ама... провалиха живота. Да, после бях ретарди. Покажи на камерата. Ще убия някой. Ще убия някой. Пазете се. О, путеш, пиши на мене! Сега на къде сме? Оф, майка ми! Чакай ти, е мама! Дайде, чакаме дребния, че той... Той е много... Да? Говорих с това? Да. Да, бе. Мяу! Мяу! Хе-хе! Те са ни домашни малфани, бе. Не, просто неудобно. Ми неудобно е, затова да са такова. Ето де, вече, знаеш. Това е от времето на моите родители. Мразя си живота. Моля ви някой да ми помогне. Номера ми... Все още не си знам номера. Не ми си бе само. Само бустър си. Само бустър си. Помощ. Моля ви. Ай! Ай, на камерата ще даде малко да попие. Взема го. Добре, мами. Това уникална. Пи бе, робе!
не на расизма. Както може да видите, гай сме малко облаци. Дали минахме отгоре на църквата или заобикалка? Еми... Минахме през църквата отгоре, да. Добре. Не сте минавали, защото това е доста хидрофон. Това е детска градина стара. Детска градина, да. Еми вече го знаете. Да, о, имаме проблем. Някой ще бъде... Показвам се гайс на камерата, тъй като отпред няма повече, освен този гнусен бут. Така де, опа. Много вален според има. Ето ни първата вечер. Малко, но сме опасни. И очаквайте втората част, предполагам. Ето този елисо гирето, което ще обработи. Да. Да се включат и още трима опасни типове. Ето утре ще дойдат. Да. Смисъл, първата вечер по-само ние, до втората. Тук второ, аз го помня този път, бе. Yeah. Тук второто дясно. Ако ще се затвори надолу. Е така. Е така. Йо. Е така. Йо. Е така. Йо. Твоите брати ли? Аз за брата. Ще ги се боля. Книго, духни го, духни го, че... Не мога. Пак чиба. Ghost Bumps. Човек уникална гледка. До всякото цяло бяхме навънка, дали наслаждахме се на природата, пихме бири и сега Николай задържа телефона. Сега ще едем семки боровец и ще играем. Съп, G. Съп. Ники, къде си? Идвай. Чай, че сагвам. Оу, да, да видим. А той е в клипа. Ще го се заведам. Ще цапам главата с... Марти! Аре бе, бързо ще влезат мухи, бе, брат. Трябва му с 100 000 работи, човек. Значи раница, чантичка, парфюмчи, дезодорант по-скоро, куфара, къпи, парфюми, тонколони, макарони и всичко. Значи Бошко е най-добрият в носенето на всичко. Парфюм е хат гефален. It is thick. That's one thick perfume. Никой. Той нищо тогава. Кой е позволил? Бошко, това е единствено минус, ще няма три такъв стои. А, ако ще може се нещо там. Не. Аз ще се преместя. Какво си трябва? Брат, аз твори нос, сега го заминеш. Тома снима докато снимам. Ей, мошенник. Брат, в кумука е мошенник. Бе, брат, айде не бъде. Айде се разбирам. Айде се разбирам. Мисля... Айде се разбирам, самете му тераста. И дамп. Тук е хапва ми, 3 часа по-късно. Най-добрите си караджи. Пробвай ме. Да горим в любов, това е важното. А има и на Емилия, пробвай ме от 2010. Моля, Емилия? Защо си го причинявам? Ще ти да не каза Емилия. Добре утро. Значи хора, това са тежко за риби. Тик-ток, манят! Си! Аз съм погащи, това не е добре. Да, аз съм те изразвам. Ще е друга. Така днес какъв плана, ще отидем до Павловското да пазарим. После оттам ще направим скара. И другите момче ще дойдат, така че този път, нали. Просто вчера залегавихме. Много се легавихме. Сега не следва. Виж, това дурче има, има въшки. 101 доматиненца. Пак се подурче си. 101 въшки по-скоро. Едно много набиру от брата. Как ръката? Аз съм виновен! За какво съм виновен? Защото го извиках. No shit! Вау! Какво ме врача, мисля, че е хубаво. Марто прави черни магии против кучета. Шефа... Не ходихме до този магазин, ами ето го Павелско, Ники. Three circles and with fast pace. Fast pace.
Let's freaking go! Oh! Ти каза нет, който е на руски! Push! I got punched! Walk as fast as he can. Why you bully me? 4 feet, I guess. Because he's an elephant. Make 2 circles. Това е много добро предизвикателство. Yo, you wanna see some real speed, bitch? You get punched! You get punched! Вие ма снежите с цяла арсенал. Скоро ще правим град в 3 часа. Ние малко нарисуваме. Ту не моля ви! Много ми печепиш това, че. Не, не, просто снимам с камерата за това. Ту не моля ви! Айде. Илянка, ще защитавам. Ами да чуваме като най-големия бараба с бурата. Брат, защо не е крипи? Брат, защо не е крипи? Гората ли е? Аз към гората ли е? Ой, за кой не взе флашлайт, нали имаш флашлайт? О, да, между другото можеш да го вземем. Можеш да го вземем, примерно. Какво си черни? Не, ще ми паме батерията. Брат, защото е моден за това. Най-добрия. Защото най-добрите за това. Брат, къде ще паме? Това гора, бе. На всякъде. Ами, посимтейт, мейт. Нищо не виждам от тази скакалица, ама. Блят, нищо не виждам. Тук. Спорта и пистолета, спорта и пистолета. Оле. О, его е. Подарък. Го си харесва ли ти? Сега ще го имаме. Нали помниш вече? Аре тука. Това не там. Чета, благодаря. А, моля. О, what the fuck. Сидете си имаме. Един с ножа, един един с пистолета и е така. Успокой се, бе, успокой се, бе. Просто още малко от пората. Брат, мога да снимаме. Молец, а не ми се ври в пората. Он бъде пачка най-пората! Акцията не вони ви. Брат, си сна са катака в шестерняк. Ами спят да кой. Виж ми джо може би. А, кучи, кучи. Гоще зарежда пистолета. Добре към гората. Еми, не е нужда към гората, може би. Ай към гората, съм на сам, брат. И сега се разходим по етапа, тека. Ай да направим даже крит с нея. Оф, мали, какво имаме сме снимали като някакъв. Не. Давай, брат, ай ходи, бе, сигаме, брат. Давай. Ето. Поправиш, брат. Чай, даже може да правим клип. Демон. Мали, какъв клип, ай ходи, брат. Чакай, бе. Поправиш, бе. Нали, въща ти е видео такова, бе? Ти лутно си, бе. Сега ще ми скочи някой, не знам какво ще прави. Братле, не мога. Дой вок, майна! А, фаваме се на херен, брат, а те не го виждаме. Това не вижда. Аз не виждам нищо от сетата на камерата. Ти лути, аз също не виждам. О, просто има си. Сега сме презликаме. Да, това е така. Ти най-добре. Да, между другото, ние сме в много голям дизадвантаж, защото те с свинените ще ни видят, но ние няма ги видим. Защото рейнджер. Да се престорим, че това го няма и да продължим. Правим. Брат, не виждаш. Добре, какво ще правим, ако слишним нещо? Знаеш какво? Ма не бейно! Не, това няма помогне, не виждам ти защо. Не, надо ще помогне. Много слабо, брат. Аре, бе, стига сте. Добре, ай за 10 минути, просто се връщаме. Ай за кой малко май най-дай. 10 минути просто. Хубаво, да не към гората, да към там. Виж сега, тази пътека, която ще ми заведе, не към гората, просто разкараме по върха на селото. Нищо. И върха има най-дълбо. На селото, бе, полагам. Да, той има най-ново. Ако стане нещо, тази пура е такава. Но съм на Night Vision. Да започнем. Знаеш кой? Аз викам. Аз се базикам. Илянка, брат. Това ще са някакъв хорор филм сме, брат, честно. Малумници майна, разхождат се в гората с кия вечерта. Брат, това ще ще дохрекло. Так градина. Не, малко мастика с грешно. Мастика няма се поздяваме, че бъдат. Те ще ходи ги търси. Нас накрая ще взема да игра хоро с някой. Е, без сме на центъра, така или иначе. Добре, ай, пускам се от кола. Не, между другото в момента е по-еляк. Ето ги кучетата, кучетата такова, това е. Его. Това знаеш какво значи? Айде. Има там някой. Тишо му я. Брат, благодаря, аз знам сам. Да, да знай. Ника, да ти кажем, аз сега почвам на чуд. Та, намерих някакви изгубени кадри от пътуването ни към морето, така че заповядайте. Нямате кола! Днес кога вече? Да заспаля? Пак вече знам, че пак ще дам малко крип, а това като не ти много си чил. Една поправя така. Е, срещу мене. Среки ти! Ей, бе, е въобще как ме изглежда, бе. Браво! Чакай, те играят, те играят. Шах ли носиш, бе? Шах ли носиш сега? А, канадска. Марто, канадска. Виж ли ти бе долу си лянката? О, брат, ти ще ми изчисли си, честно. Стъпи, може.
Имаше фрикви! Кегнаха бе! Хоми плей бой парти! Парти въртелешката! Аслип! Тук на морето има! Аз чекам това, брат, ако е стапът преди от...